съм щастлива от една страна, от друга страна не толкова, да си призная, за това, че една наша идея и концепция чак сега успяваме да реализираме, а именно това е да стартираме най-накрая така дългоочаквани срещи с интересни хора, с хора, които работим, по темите, които ни вълнуват, въпросите, които срещаме в нашото ежедневие, които ни вълнуват и така. Даваме стойност, разбира се, и да отговаряме на тези въпроси във времето. Всъщност, мислейки как да стартираме, решихме, че най-добрият старт би бил именно с нашия екип, с нашите треньори по-специално, защото много от въпросите, които вие, родителите, ни задавате, сега мисля, че ще можем да дадем на вас отговорите, които ви вълнуват, защото ние никога нямаме време да се видим достатъчно, защото винаги времето ни е целеустремено, подредено, фокусирано в това да постигаме резултати в залата. Успяваме да си говорим с децата, но с вас винаги остават едни въпросителни, които се надявам, че сега ще можем да им дадем отговор. И ето сега, нашия първи гост, който ще представим тук в нашото страхотно студио, е Йоана и ще дам думата на нея да се представи извън ролята си в Дивазон, защото за вас и за децата е особено привлекателно каква е Йоана и какво прави, с какво се занимава. И те са много любопитни за всеки наш треньор. Така че, давам на тебе думата да се представиш. Първо да кажа здравейте, здрасти Зори, здравейте родители. Всички ме знаят като Йоана. Аз съм на първо място, смятам, актриса. Завършила съм надфис и всъщност смятам, че това до голяма степен ме определя. Завършила съм обаче движенчески театър. Да. Всъщност това е много специално, защото е свързано с танца и с театъра по принцип. Така че търся сцената най-вече като нещо, което искам да правя и този тип изкуство ми дава шанса да виждам танца през театъра и театъра през танца. Да, по един много различен начин. Абсолютно. И много по-цялостен. Да, и това е много ценно и за работа с деца всъщност. И за това, че мога да им дам шанса да се докоснат до театралното изкуство и до любовта към тази веселост на сцената и всичко, което правя. Това е горе-долу, което мога да кажа за себе си. С конкретни сценични изяви няма да говоря. Да, но ти, интересно ми е, смисъл, може би е хубаво да кажем, че ти в момента си активна актриса, занимаваш с това. Да. Смисъл, може би е хубаво за нашите зрители да знаят, че всъщност, доколкото знам, това е твоя първа любов и страст в живота. Ти продължаваш, учиш, занимаваш се с това, учиш и продължаваш да се занимаваш с това, което е едно от най-хубавите неща, които може да се случат на човек да прави и да се определя през това, което харесва и обича. Да, със сигурност е много важно това, че имам шанса да го правя. Благодарна съм не само на себе си, а и на моя съпруг, защото той ми дава шанса, честно да си призная. И всъщност това, че съм все още практикуваща актриса, е и благодарение на това, че направих няколко различни стъпки. Не само това, че бях в един театър и го напуснах и оттам попаднах в най-големия театър в България, Народния театър, което е голяма радост и чест за мен. Наистина е неприятно. Да, и всъщност там направих точно този физически театър, за който говоря, защото това е нещо иновативно там. Все пак да го кажа, за да може хората да знаят, че се случва нещо такова в България. Именно. И реално това ми даде шанса и аз да бъда част от този театър с най-доброто изкуство и с, за мен, най-прекрасното нещо, което може да прави човек, да се движи. Точно. Да танцува, да се вълнува с движението и да говори на хората чрез тялото си. И аз сега ми възниква въпрос, много интересен и любопитен. Как намираш публиката в Народния театър? В смисъл, как я усещаш? Ами, честно да ти кажа, доста позитивно. Хората, сега, зависи от възрастта, разбира се, самото представление, в което играя, е специфично и в някои възрастни хора не го възприемат толкова лесно, има и силна музика и така нататък, но в случая това ми харесва, че хората са отворени. Хората, които ходят в този театър, всъщност са доста отворени за различното изкуство и те го избират и се радвам, че там се случват такива неща. Нещо много иновативно, което не се случва толкова в България навсякъде, а се случва в Европа. Да ме ми прави впечатление именно, че последните 10 години вече танца в всякакви негови странности, аспекти, новости и иновации вече присъства на българската сцена във всяко едно отношение. Тоест вече очевидно и на публиката мнението е много много по-приемащи се танца като изкуство, защото преди не беше така.
Да. И въобще далечното минало не беше така. Мога да кажа, че на Софийска сцена, може би все още не в цяла България, за съжаление, не защото хората не са готови за това, а защото няма кой да го прави. Да. И за съжаление все още в провинциалните театри, които са прекрасни и страхотни, аз силно подкрепям всички хора, които правят изкуство там, няма толкова големи възможности за такъв тип спектакли, тъй като всичко е сложно в изкуството, ние знаем много добре с теб. Ако трябва, много добре го знаем. Да. Ако трябва да дефинираш разликата или различията, или това на теб, кое повече ти харесва между театъра по принцип и физическия театър, как би го определила за себе си? За себе си лично как се чувствам от него или хората как се чувстват? Не, за себе, за теб. Просто аз обичам да се движа. Това ме определя като личност. Да. И това те привлича. Това ме привлича и усещам, че когато съм на сцената с това, с движението, с израза на тялото, аз съм себе си и давам на хората това усещане, че аз се чувствам добре в него и им давам всичко, което имат нужда, но не аз да се раздавам на сила, а напротив, правя всичко за своето чувство, за емоция, за усещане и това тя ги докосва и ги кара да се чувстват добре и могат да ги докосна по истинския естествения начин, а не този изкуствения, насиления. Да. Точно в това изкуство. Защо казваш насилен? Кое визираш като насилен? Много често се случва в театъра хората да не успяват да докоснат публиката чрез естественото. Не само в театъра, и в танца. Точно така. И според мен само ще добавя, че тази детска радост, която ние имаме като шанс да работим, естествеността на децата е супер ценна. Точно. Те излизат своята емоция, истинност и дори притеснението е истинско. Абсолютно. И това докосва хората. Да. Това при възрастните хора е трудно вече. Точно така. Да, спонтанност. Ние говорим за тази спонтанност и автентичност, която, слава Богу, при нас присъства навсякъде. Да. И в залата, и в нашите отношения. Това е най-ценното за мен. Тук ми направи впечатление, че всъщност ти, чувствайки се добре в това, което правиш, по един естествен за теб начин, така успяваш да докосваш хората и всъщност движението е много силна форма на послание. Може да бъде. За мен е основната. Да. Така се чувствам. Не казвам, че говора, думите, разбира се, езика на човека, изобщо езика, който ни определя в света, в случая български, слава Богу, благодарен съм, че го имаме, е много важна част, но аз лично се определям чрез тялото. Да, и виждам хората, когато говорят, как се изразяват, какви жестове правят и това ме храни мене като артист. Да. И това ме кара да се чувствам добре в това изкуство. Да. Замислих се за много неща. Много ми харесва да си говорим. Сега да продължим. Тогава ще продължим по някаква хронология, ще се опитам да спазя. Примерно, ти какво помниш от нашата първа среща? Какво помниш? И ще се питам много различни и интересни неща. Добре. Значи, сега първо ще кажа за телефонния ни разговор. Добре. Защото това беше първата среща, обаче чрез говора с тебе, по повод това, което казахме. Всъщност той беше много интересен за мен, защото ти ми даде нещо много специално, което след това видях, че правиш с родителите. Ти ми се обади и говориш с мен, сякаш се познаваме от 5-10 години. И така, всъщност, това ме спечели, между другото. Малко ме стресна, да си призная, обаче в този приятен смисъл, в този естествен смисъл. Изненадахте, нали? Да, много ме изненада. Започна да ме разпитваш какво правя. Аз между другото въобще не помня, но за начина, по който би го казваш, смисъл, той е толкова част от мене, че си представям. Да, абсолютно е част от тебе. Аз в последствие го видях и това си ти си такава и това привлича хората към тебе. Адски много ги привлича. Аз точно това казах, като си говорихме от 9, че най-много, може би, едно от нещата, които най-много ценя у нас и това, което се случва и после между нас, треньорите, целият екип на Дива Зон и което всъщност ни е най-голямата една обща мисия, да съхраним тази естественост, тази автентичност, която ние имаме. Това е най-ценното за мен, защото това доверие, което се изгражда, тази непрестореност, нали, тази естествена среда, в която комуникираме, първо така можем да бъдем себе си и второ така даваме шанса на децата да запазят своята автентичност максимално дълго. Ние ги поощряваме в това. Много ми харесва, ще говорим за това нататък. Няма да те прекъсвам. Така и? Това беше първата ни среща по телефона. И всъщност първата ни среща на живо беше в залата в Хиподрума, която усетих много приветливо, между другото, защото е много светла и мисля, че това привлича и децата и родителите към нея, което много ми харесва. Всъщност, просто добавям така, между другото. Всъщност тази зала толкова искам да я доукрасиме, ама всички много я харесват. Като влизат в началото, всички много я харесват, само аз не я харесвам достатъчно, но предполагам, че сега като си я доцветиме ще стане. Ти ще я направиш, това не се съмнявам със сигурност. Всъщност,
това ми хареса, че усетих приветливо и вашето отношение всъщност. Вие ме поканихте като на гости. Да. За чая, който и сега имаме. Емблематично, запазена марка е това, този чай нашия. Чая, който аз ти казах, не искам, обаче ти ми каза, не, аз ще ти направя. Да. Което всъщност беше прекрасно, защото аз си пивах от този чай. Някакси имам чувство, че това прибавя много голям уют в едни отношения. Не знам, много ми е специално. Да, това с чая. Не само самия чай, а принципа, че се усетих на място, спокойна. По принцип не се смятам за притеснителен човек, но всеки се притеснява на такава първа среща, когато иска особено ако иска да направи добро впечатление, смятам, че всеки един интелигентен човек. Всички хора сме така. Да. И съответно това, че създавате и двамата с Влади този комфорт, човек да се почувства приятелски, спокойно и всъщност така се случва и с родителите, така се случва и с хората, с които работите към всички, и с децата също. Впоследствие това го разбрах. И разговорите ни бяха непринудени, бяха конкретни, което също много ми хареса. Това ни интересува. Особено имайки предвид, вече познавам те, ти какъв подреден, изключително структуриран, подреден човек, планиращ цялото бъдеще 30 години напред. Представям се, че това много ти е допаднало. Много ми хареса, да. Всъщност конкретиката във въпросите, които ви интересуваха и че аз имах възможността също да кажа. Това, че вие сте слушатели и това го забелязах още от първия ден всъщност, че вие сте слушатели. Сега, навлизате много емоционално в човека, което може би някой би го стреснал, но предполагам, че за вас, за нас, за нашия екип, това е позитивно, защото всъщност в крайна сметка човек се чувства трябва да се чувства комфортно и в крайна сметка, ако от самото началото усетите, че този човек е за вас и вие всъщност представяте му света такъв какъвто е, показвате го директно, въобще не се притеснявате и той, ако ви покаже, че се чувства добре в това и го приема, този човек, това е един от начините да разберете, че този човек е за тук, за нашия екип всъщност. Точно. Така че аз така го разчитам, не знам колко е вярно. Точно така е, смисъл, да. Така е. Аз по принцип съм фен единствено и само на, как да кажа, на истински задълбочените отношения. Всичко друго не ме интересува. Дори много време, често казвам, загубили сме много стотици часове в интервюта, в хора, които кандидатстват за това да бъдат треньори при нас. Обаче при нас тази селекция сега, даже с времето сме станали много по-бързи в това. За нас е много важно човека, който пристига първо като човек, като личност и за това ще поговорим сега. И второ вече като специалист и като професионалист, какво може, докъде е готов да се разгърне, докъде е готов да стигне самият той и какво може да даде от себе си, дали докъде първо да е смел, за да може да експериментира и да е готов да се учи. Това е много, много важно. И така, аз много се радвам, че всъщност това знаеш ли, за това става тази спойка и това усещане от първия път, когато се случи. Той или се случва, или не се случва между хората. Да. Защото това нещо, както ти каза, сега се замислих, най-вероятно и е много хубаво, защото селектира по естествен начин хората. Има предвид тези, които се стресират от това. Това не е тяхното. Те обикновено се стресират неискрените хора. Фалшивите хора. Хората, които живеят зад маска. Нали, смисъл, това естествено тя ги изважда от зоната им на комфорт и прекалено дълбоко влизаме, а пък за мен това го пренасям и в професията си автоматично, защото аз съм така като личност и всъщност за мен само в това виждам стойност в човешките отношения, независимо къде са те, дали са в работата или в личния живот. За мен това носи стойност. Това са стойностните и съдържателни отношения. То всичко друго за мен няма смисъл. И се радвам, че този модел на поведение успяхме вече последните години истински да го приложим и все повече да го да го отстояваме при нас, на фона на този целия свят, който има доста фалш, доста търговско отношение навсякъде. Аз много се радвам, че ние успяваме това. В смисъл и ето сега, като го казваш, ме наведе на мисъл и гордея се с това. Много ми харесва, че е така. Така, тук Владимир ми е подредил въпросите. Да си ги гледам, казвам този таблет. Много съм спретната. Аз работя с телефон. Така, чакайте сега да видим, да се направя на водеща. Да, ето, отиваме на въпроса. Какво ти си очаквала и какво всъщност очакваше? Нали? Това е много интересен въпрос между на всички треньори, като го задам. То всъщност без да го задам, те почват, нали, като се отпуснат, като се опознаем, всички да си говорим. Аз какво очаквах? Аз си мислих, какво си се почва темата? Аз си мислих какво, а пък то какво се оказа? И ти какво си мислиш, какво очакваш, а то какво се оказа?
Това е сложен въпрос за мен. Да. Аз дойдох с намерението това да бъде просто едно допълнително нещо в сферата на изкуството. Много хора правим така, когато се занимаваме с театър, търсим нещо междинно, което да правим. Съответно, аз не исках да бъда... И нещо близко до това, което харесваш и обичаш. Точно. И да прави. Не исках да бъда сервитьорка, барманка, което не е лошо. Това са страхотни професии. Просто исках да се занимавам с изкуството. Това те отклонява, нали? Да, малко. отклонявате. Разбира се, реших да пробвала съм преди с актьорско майсторство, преподавала съм, нали, и ми харесва също много, но сега си казах, то беше точно сред процеса в Народния театър, където репетирах такова физическо представление и там режисьорката много ме така мотивира да се занимавам с танци, всъщност. И всъщност... Значи, много добро стечение на ситуацията. Синхроничност. Абсолютно. И всъщност това ме накара, това ми каза, не, пробвай с танц и ви открих по най-прекрасния начин, защото така успях да се почувствам на мястото си в този момент. И всъщност този разговор с тебе, който веднага ми даде усещането, нали, че трябва да опитам да видя какво е при вас. И сега те връщам. Какво очакваш? В смисъл, какво си представяш? Представях си, че ще бъде за мен едно междинно, нали, междинна... Да. Първоначално даже ние с теб, ако си спомняш, си говорихме да бъда само от време на време, за някои часове. Нали, точно така. Нещо беше, и след това, нали, за асистент. В крайна сметка се оказах по 5 дни в седмицата. Които уж щяха да бъдат междинни, уж щеше да бъде много по-лесно. Поне аз така си мислях. Разбира се, като всеки един човек, който не знае за какво става въпрос тук. По принцип не знае колко е сложно. Въпреки че аз съм преподавала и знам, че не е лесно. Но и като асистент в началото знаеш, че имаш една опора, което е абсолютно така. Асистентството е много по-различно. Не е по-лесно в смисъла на работата и на наблюдението, но е по-лесно в смисъла на това, че не се изморяваш толкова и че не цялата отговорност. Да, много е важно това. Докато обаче пак си изморително. Да. И реално очакванията ми бяха доста по-занижени, емоционално и физически дори. И изобщо като това, което изискваме към децата, това, което очакваме да се получи като резултат, това, че в крайна сметка ще бъде нещо много по-сложно, изобщо и събитието, което ми беше споменала в началото, изобщо не съм си представила, че ще бъде толкова сериозно събитие. Толкова голямо, с толкова много деца, с огромна сцена, с толкова много танци. Публика, сериозна. Публика, концепция, екран, мултимедии, професионално осветление. Абсолютно всичко, да. Просто като един истински спектакъл. И всъщност това очаквах. Не очаквах много, да си призная честно. Очаквах да е нещо междинно и аз със сигурност да не се отдавам толкова много на него. Но в един момент... Да дойдем до този момент. Какво се оказва? Оказва се, че изобщо не е така. И това ме радва, честно казано. Радваме, защото всъщност ние даваме нещо много прекрасно на децата. Даваме им и интелект, и разбиране, и физическа култура, и танцова култура, и въобще много неща. Дисциплина, желание да са част от едно голямо събитие всеки ден. Всеки път, когато са тук, те са част от едно огромно събитие. Това ме радва. Това ти това изискваш от всеки един от треньорите. Всеки път, всяка тренировка да бъде събитие за тези деца. Те да си тръгват и да си тръгват от спектакъл за тях. Това усещане да носят в себе си. Да, много ми харесва, че го дефинираш. То реално е точно така. Да. За всяко детенце така. Аз го виждам в очите им. Да. Обаче това изисква много от един човек. Дали ще е той асистент или ще е основен треньор, той трябва всеки път да е на максимум. Ако не 199, даже ако може 100% от себе си. Ако може даже 110, ще е най-добре. Ще е супер. Да е на максимум, физически, емоционално. Също много мога да споделя тук, много е трудно с психическото, защото ти трябва да си перфектен психически, подготвен, стабилен, защото не трябва да отразяваш своите нерви, притеснения, емоции от вкъщи, от залата, от въобще всичко, което се случва от подготовката, и трябва ти това да не го отразяваш на децата. Трябва винаги да си в концентрация, да не се скараш дори. Или да се скараш по начин, по който да не откажеш детето. Правилен начин. Деликатно, да. Ако се караш, то да не е агресивно. Да си запазиш тона, т.е. да усети, че му очерташ някаква граница, да усети, че има нещо, което му задаваш и му очертаваш, че не е редно да прави.
Обаче по някакъв начин дали да го съхраниш, в смисъл да не се, което е много трудно. Да е целенасочено, да не е емоционално. Да. Едно е да се скараш, защото трябва и детето трябва да разбере нещо. Съвсем различно е да е твоята емоция, която от някакъв друг проблем изразяваш. Знаеш какво много ми харесва, което напоследък си дадох сметка какво се случва с треньорите, замисляйки се и го виждам, което вече го асимилирам през нашите отношения на екипа. Това, че треньорите стават, как да кажа, добива се една емоционална интелигентност. Много ми харесва това, защото емоцията не е вече първосигнална, нали, да изразиш просто така, както ти идва отвътре и ядосан, защото много често ние треньорите, бъдейки фиксирани в това да постигаме толкова много с децата, ние автоматично ставаме доста взискателни в целия процес. И това е нещо, което дори да правиш тренировката забавна, игрова, винаги стои някъде в теб. Нали? Треньора вече така иска времето да мине максимално пълноценно в залата за това дете. И ти винаги си взискателно настроен. Но ми харесва това, че изчезва тази винаги, когато децата са доста, как да кажа, когато неглижират процеса, когато не са научени на старания, да се отдават и така нататък, когато се скатават, нали, това е типично. И когато, ето това нещо, виждам как треньорите много се изнервят първоначално. Но във времето добиват тази емоционална интелигентност да не реагират първосигнално, а да отидат и да разговарят с детето. Това вече, което го търсим. Те отиват, разговарят с детето, както си говорихме с теб като възрастен. Това и ти ще го кажеш от твоята опитност после. И се опитват, т.е. да направят, да провокират това дете по всякакъв начин. Нали? Да. Това много ми харесва, че самите треньори, тази емоционална интелигентност се развива. Работата с родители също е много сложно нещо. Комуникацията с родителите. И въобще, ще те питам, всъщност, добре, прекъснах ли те? Не. Добре. Абсолютно довършваш моята мисъл, така че съм абсолютно съгласна. Добре, и да се върнем на това, да се опитам да спазя тази хронология. Значи ти не очакваш това, което неочакваното. Със сигурност не очаквах. Да. В много аспекти, не само това, което казах, емоционалното и психическото, което за мен е много ценно за развитие и за моето личностно развитие, също така и физическата култура, танцовата култура със сигурност. Но мисля, че това дори всеки родител ще го предположи, всеки човек, който всъщност ни гледа, ще предположи, че трябва да имаш добра танцова култура. Трябва да имаш. Да, трябва да имаш. И трябва да най-вече да си чист, дори да не си най-добрият танцор, какво значи най-добрия всъщност? Това е много сложно понятие. Така. Но да си много стриктен към себе си, да изискваш от себе си да се развиваш всеки ден. Да, всъщност, да ставаш все по-добър за децата. Защото децата те следват. Усещат го също. Точно. Много усещат децата. Това е много притеснително и всъщност те провокира да ставаш по-добър. Те чувстват, че ти не си сигурен, чувстват, че ти не знаеш. Те вече могат да гледат в интернет, по телевизията, навсякъде и започват да те сравняват. Точно така. Те сега с тези социални мрежи, всякакви, този достъп до всякаква информация мигновено, те вече са част от света. Те не са част от един град, една държава. Те са част от света и всъщност те сравняват с най-доброто, което се тиражира, или с най-лошото, или просто... Винаги пак се отклоняваме, отиваме към други теми, които не искам. Да, добре. Обаче, знаеш какво ми направи впечатление? Ти някъде много бързо се ориентира за какво става дума. Смисъл, че нещата изглеждат много различно при нас. И аз си спомням, аз мисля, че това на теб много ти хареса. И това те увлече всъщност. И ти затова и много бързо от някакво асистентство, както коментирахме, и ти много бързо стана основен треньор, точно затова, защото много те увлече. Хареса ти. Аз мисля, че това ти хареса. Хареса ми принципа ви. Хареса ми отново това, което всъщност първоначално ме привлече от тебе и Влади, че вие виждате по друг начин цялото съществуване на тази професия, изобщо комуникацията с хора. Всъщност, вие това го отдавате не само в комуникацията си между вас и треньорите, а искате да го създавате и при децата. Това усещане да има стриктност, да има култура на движение, да има култура изобщо на поведение от децата. Да. И това изискване от всеки треньор да изисква тези неща от децата и всеки път да сме перфектни и да създаваме този перфектен час, кавички, разбираш се, няма такова нещо. Да. Всъщност ме привлече, защото аз съм такъв
тип човек, аз или правя нещо на максимум, или въобще не го правя. По-добре да не се занимавам. Разбира се, има изключения в живота, случва се понякога, но се стремят така да правя нещата и видях, че и вие сте на този принцип. Дори понякога да не успявам аз или вие да не успявате, това е човешкото, но да се стремим към него. Ето това ми хареса, че стремежа го имаше у вас, също и бяхте вече го създали това усещане и у Калина, у която аз взех много и всъщност тя ми даде много като човек, с който работих основно, също ме съветваше и ми даваше посока. И също това, че сте един екип, който ти дава постоянно насоки, подкрепа. Имате... Това го усети, дали? Да, това ме увлече при вас. Основно това ме увлече, че имате тази система на обучение. Система, която дава сигурност и на треньорите и всеки знае какво да прави на много места, които съм преподавала, нали, в друга, не танцова сфера, но все пак е преподаване, няма система. Не само няма система в такива училища частни, както е нашото, или школи танцови, или актьорски, няма значение. Няма система дори в нормалните училища. Няма система в университетите. А тук има. Това основно ме привлече при вас всъщност. И това се отразява на децата. Това се вижда, защото ние като правим накрая едно събитие, има цялост. Не всеки танц е сам по себе си. Не всяко движение е само по себе си. Всичко е заедно. Той е като един организъм, един механизъм, който се съществува. Да, и спектакъл е този организъм. Той показва ние какви сме всъщност. Трудностите ги има, емоциите ги има, но този организъм, който ти, Влади, всъщност вие създавате, вие изисквате от хората да съществува, защото вие сте хората, които го водите. Това е просто, това ме привлече, че ние отразяваме целият този организъм върху децата. Ти сега каза трудности, емоции и така нататък. Кажи ми, ти какви трудности среща в работата с нас? Тук мога да говоря много. Айде. Първо срещнах тази физическа емоция, която трябва да отдавам постоянно като трудност, въпреки че аз се смятам за супер енергиен човек. Ти си супер енергийно създание. Но приливаш от енергия за мен. Но въпреки това темпо да се поддържа ми е много трудно. Пък виждам, че е изискващо. Виждам, че е наложително и също много важно е, че тази промяна между трите групи. Например, ти си с най-малки, средни, големи. Абсолютно. Тези деца са съвсем различни емоции. Те изискват съвсем различно поведение. Да, и ти от някакво детенце, което скача и дивее, трябва да се превърнеш в някакъв готин тинейджър, нали? Да им влезеш, обаче хем да си тинейджър, хем да си възрастен, защото иначе ще почнат да се държат с тебе като с приятел, което е абсолютно грешно. Абсолютно. И въобще става една ужасна какафония междувременно, като основен треньор комуникираш и с родителите. Там 15-20 минути в часа и с родителите, и там вече трябва да си възрастен човек. Една, с извинение, наистина, нали, шантава история. Аз затова мисля, че просто за да можеш да работиш успешно с деца, трябва да си малко шизофреничен, трябва да си много добър актьор. Добър актьор. Да, но естествен актьор. Това искам да кажа. Естествен. Тоест да ти идва отвътре. Да развиеш тези личностни качества. Това чувство за хумор трябва да го развиеш. В смисъл да ти идва отвътре, да забавляваш, да подхождаш игрово и смисъл забавно към децата. Това е много важно. Да ги докосваш на техния език. Да. По всевъзможни начини, не само към всяка група, а към всяко дете. Абсолютно. Той е персонал. Мен много ми харесва това, че ние... Знаеш ли, това, което много ми харесва и смятам, че така... Това е едно от нещата, които последните години много силно развихме. И също така много ми харесва, като анализирам нещата, че ние успяваме да работим с всеки персонал. Въпреки груповата работа, ние успяваме на всяко едно дете да бъде обърнато внимание, всяко едно дете да бъде докоснато, да се разговаря с него, да бъде смисъл всичко, което е необходимо се прави от наша страна, и това виждам, че вече го възприеха абсолютно всички треньори, като част от задачата и като голямата и част от мисията ни. Да. Защото в крайна сметка децата работят групово. Приоритетно заниманията са групови, но всяко детенце е различна вселена. То си е различно човече. Това е, всичко е абсолютна индивидуалност. И има неща, които се прилагат групово и се работи групово, и енергията е такава групова, и то трябва да следва този ритъм. Но в частност, то за да се почувства и част от групата, трябва някакси да бъде приобщено. То става само наистина през тази емоционална връзка с треньора. Това свързване. Да, това е следващата трудност, която точно щях да кажа. Всъщност индивидуалната връзка с всяко дете.
анализа за много краткото време, което имаш да направиш. Още при първата среща, даже родителите често идват при теб и ти казват, то как се справя? Да. Добре ли е? Справя ли се както трябва? Танцово, физически, емоционално как се чувства? И ти трябва да направиш огромен анализ междувременно, докато водиш цялата група. Особено като основен треньор, водиш и асистент треньорите на къде да върви тренировката. Да, те ти помагат, но и ти трябва да ги насочваш на къде искаш да отиде. Междувременно да се съобразяваш с всички неща, които ти е казала Зорница, че изисква от тебе. И ти е написала. Да, написала ти е това, звукозапис ти е пратила. И в общи линии ти си в тотален дън. Да. Това ми харесва, че има този шоков елемент на неща и да ги мислиш и да ги съобразяваш и да ги прилагаш нещо отгоре. Да. И това те държи жив. Всъщност това точно те държи жив, емоционален през цялото време, държите естествен, защото ти постоянно си в задачи. Точно. Ти си ги поставяш и сам, но ги поставя и ситуацията, и човека преди това, който ти ги е поставил, съответно треньора, в случая ти. Изобщо много фактори са, но всъщност те карат непрестанно да мислиш и да се развиваш и със всяка една следваща тренировка ставаш по-добър. Но те затрудняват в началото, объркват те, става много информация едновременно, срещаш се с много неща, които в крайна сметка ти си казваш как да се справи всичко това едновременно. Как изобщо да разбера. Ти си мислиш, че всяко едно нещо трябва да го вършиш по-отделно през цялото време. Как да ги съчетая заедно тези неща? Как те да се превърнат в една общ организъм отново, който да действа, хем да е логичен, хем да е естествен, хем обаче да изпълнявам всяка една задача. Ето, това ми беше много трудно. Да. И как да си вода групата и как да обърна внимание на това дете, а камо ли ако дойде ново дете, което то не знае въобще къде се намира. И как и да направя този видеозапис, как да изпълня и задачите на Влади, защото и той си има негов свят, който си съществува. И който въобще си изисква, Да. И всъщност всеки един изисква нещо, но това е прекрасно, защото за мен това е много развиващо. Личността, човека, ти като индивидуална личност, че се развиваш от това. Така че в крайна сметка много са трудностите, също танцовата култура, също да показваш на децата. Много деца, които са много развити, с времето се научават, започват да виждат ти кога грешиш. Те изискват от теб. Случвало ми се, няма да споменавам име. Танцувам пред други деца, това дете съответно е седнал отпред, но е доста изискващо и знае много вече. Може би дори се сеща за което ти говоря, но няма да споменавам. Това е прекрасно, това е страхотно. Това е уникално качество, което възпитаваме в децата. Да. Но то гледаше мен. Това критично мислене, което започва да има. Това е просто... То гледаше мен. Имаше критично поглед към мен като треньор. Нали? Смисъл изискващо. Да, как ще изтанцувам танца и дали всичко, което изисквам аз от тях, го правя. И това всъщност е уникално, защото те после го прилагат, тая критична мисъл прилагат в живота си, т.е. към себе си, във всяко едно нещо извън залата. Нали, ти започваш да си критичен, да подлагаш на съмнение, да изискваш по-доброто, да търсиш по-доброто. Ти да го присъстваш в него и съответно търсиш по-доброто, което да те заобикаля. Това всички, особено напредналите деца, в напредналите групи, това е просто направо ме изпълва, като седнем да тренираме, дали, като седнем да анализираме дадени ситуации. Това, на което вече сме ги научили, тази критична мисъл, може би едно от най-впечатляващите неща, които се възпитава в децата. И това лично мене много ми... Не знам, това ме изпълва вътре мене, че те го усвояват това нещо, защото те са способни това вече да го... Аз съм виждала наши деца, които се справят в пъти по-добре от новите ни треньори, които са с разлики години. Значи деца, говоря вече 12, 13, 14 годишни, дори 11, които вече са били примерно от 5 годишни при нас. Нали, са в напреднала група. Това съм го забелязала, даже много пъти с Вари сме го учители. Това не е реално. Тоест идват треньори, идват хора с опит или безопитно, приноса на 25-6 или дори на 30. Нашите деца ги превъзхождат. Говоря пак само за конкретни деца, които са работили 6-7 години, сериозно са били по състезания вече, до голяма степен. Виждам как погледа на това дете, то не се задоволява вече с посредствено и просто с нещо. То търси най-доброто. То изисква най-доброто. Изисква го от себе си, от децата около него. Особено какво става и за треньора, нали? Смисъл, той за да го респектира и за да му бъде авторитет. Той трябва цялостно да му бъде такъв. И по начина, по който се движи, по начина, по който изглежда, и по начина, по който общува с него, ако искаш. Точно. Това е другото. Много голяма борба е с по-напредналите деца. Всъщност това е много голяма трудност, която аз, слава Богу, между другото, искам да подчертая и да благодаря и на теб, и на Влади, и на Калина, че вие на време се усетихте да ме подготвите за това.
да, аз е трябвало да се справя с тази ситуация, като отделна индивидуална личност и треньор, но вие ме подготвихте тази и тази група, тези и тези деца, ще имаш съответно затруднения с тях, бъди лидер, бъди силна, не показвай никаква слабост. Абсолютно. И всъщност това ми даде много голям шанс да се справя добре с тези групи и всъщност да ги спечеля от самото начало по правилния начин. Същевременно пък с по-ненапредналите групи, как се държиш с тях? Точно различното. Тази разлика между групите. Да. Не само в това, че са 3 различни възрасти, това, че са различна напредналост, това, че някое дете идва днес, от другото е от 5 години с нас. Изобщо всяка група се изисква и различна комуникация, чисто ти колко си строг, колко си добронамерен, колко си мек. Да преценяваш нивото на взискателност, което прилагаш. Да. Всичко. Също една трудност за мен е, вие изисквате всеки един треньор да бъде с всяка една група. Аз съм ти го споделяла лично няколко пъти, че това е притеснително за мен, дали ще се справя въобще да се променям, изменям толкова често, ежедневно, постоянно да познавам всички деца, всяка група, при всяко дете индивидуално и групово да правя правилните стъпки. Струваше ми се ужасно трудно и до сега дори ми се струва трудно. То е много трудно и в същото време всички тези други изисквания да ги спазваш, а пък да си навсякъде. Но то е много ценно, аз го разбирам. Много е ценно всяко дете да се докосне до всеки треньор. И всеки треньор да се докосне до всяко дете. Всъщност, но е много трудно. Да, факт. И ние имаме в крайна сметка едно определено време с тях. 2 пъти седмицата, примерно по 60 минути, което е едно нищо. И ние в това време постигаме чудеса, просто защото, както знаем, че 60 минути ги използваме. Пълноценно. И понякога това пълноценно всъщност не е само в насоката на физическата култура, танцовата култура, а е в емоционалната, в желанието си ние да ги направим общителни, по-добри, по-разбрани за това, което ние правим, да достигнем до тях чрез човешкия принцип, чрез разговора, чрез добрината и всъщност да се държим с тях като големи хора, а не, разбира се, и като с деца. И като с деца. Но и когато трябва, и като с големи хора. Точно. Подхода. Ако ти трябва да определиш за себе си коя възрастова група и кой таргет ти е най-трудно да работиш, как би изглеждал за теб? Той с децата най-мъничките, които доста хора се плащат да работят с деца 4-5 годишни, наистина много. Аз по пътя си вече последните, особено 10-15 години, преди не го разбирах, какво толкова, но сега вече знам какво ги плащи хората, но ти ако за себе си трябва да определиш с кой таргет ти е по-трудно да работиш, примерно с най-малките, защото знам, че средните в общи линии за всички са окей, средни деца. В смисъл, много по-приемливо. Или с тинейджерите, защото пък там е съвсем друго. Много пъти отговора на този въпрос се е променял. Тъй като и преди си ми го задавала и много пъти се е променял. И продължава. Променя се постоянно спрямо самите групи, да ти кажа честно. Защото понякога с големите е толкова приятно, тъй като те са големи, ти си естествен, се приближават до възрастен човек. Някак си всеки се чувства комфортно с човек по-близък до неговата възраст. И всъщност това ми е дава спокойствие да съм себе си, да съм ха-ха-ха, да се шегувам с тях. И в същото време при тях вече има влизат в един труден период, тинейджърския, който те изкарва извън контрол. Сигурна съм, че всеки родител може да ме разбере много добре. Да. Аз съм сигурна. И се подготвям за родител чрез вашите деца. Казвам ви го честно. Просто е ужасно. Честно, това е думата. Съжалявам, че го казвам толкова откровенно, но е ужасно. В същото време ги харесваш, обичаш ги, искаш да им помогнеш, обаче те побъркват. В същото време, пък при малките понякога толкова са мили, толкова са прекрасни, така като дойдат и те гушнат и ти се разтапя сърцето. Това, което много ми харесва всъщност при малките, тази абсолютна естественост, непредудност там на 4-5 до към 6, просто това е, няма, смисъл, там няма подправеност, няма нещо, което да е премислено. Там всичко е емоция и абсолютна автентичност, което е уникално. И ти каза смисъл да се държи естествено. Ти по принцип и там се държиш естествено, просто прилагаш, може би, по-сложен модел да се играе през игровия модел с тях или тази анимация. Това трябва да ги намираш. Тоест трябва да говориш на техния език. Да, със сигурност аз имам и тази страна. Това е сигурно. Това, че мога да се доближа пък до детското, до
щуротията и да не се чувствам, че нали, превъзрастните хора не може да се държиш така. Със сигурност това ми доставя огромно удоволствие. Да си правя всичките смешни маймунджулаци, абсолютно. Децата те се кефят, супер много се кефят. В същото време те така се доближават много до теб и когато си строг с тях понякога, те не се страхуват. Те вече го възприемат по различен начин. Имат разбиране за това. Много ми хареса това, защото всъщност ти ги печелиш по този начин, като всъщност подхождаш като част от тях, нали, смисъл, влизаш на техния детски език, комуникираш, обаче в един момент, когато трябва да си строг и ние го правим с тях, в един следващ момент, и когато казваме, че сега ще искаме ли да говорим с вас като с деца или с големи хора, много ми харесва като подходим така, и те вече имат разбиране, те са готови да приемат и забележките, и когато им очерташ граници, готови са да приемат и наказанията по един правилен начин. Нали, смисъл, това са други теми, пак, които обаче... Също много при малките е хубаво, че те са чисти, те са целенасочени. Те правят едно нещо и сега правят него. Точно. Те могат това те трябва да се фокусират цялата си енергия в него, за да се получи. И това е много ценно, когато правиш всъщност каквито и да е танци, когато ги изкарваш на сцена, те просто са целенасочени. Аз между другото помня много добре миналата година, точно по това време беше, точно по това време, един месец, може би по-назад, да е било април, когато ти почти след всяка тренировка в аудията ми се писваше, даже като ме више за малките, колко са напреднали. Значи тази група тук в хиподрума, колко са станали, какво удоволствие, това е каква разлика има между новите дечица, които сега постъпват между старите, с каква емоция, с каква жар ми говориш с деца, с колко им говориш като големи хора. Как те разбират, как се държат, как са помагали на новите деца, как си танцували танца, как били феноменални. Нещо просто беше в абсолютна еуфория на тема на предалите ни деца тук в хиподрума. Те вече, защото са били минали през това събитие. Еди какво си било станало. И видите ли, Велизар какъв бил, и Евелин, и не знам си какво, да не казвам всичките имена. И въобще, помниш ли го този момент? Да. Ти всяка вечер ми говориш за тия деца. Забравила съм, че всяка вечер, обаче със сигурност... Аз много го помня. Това беше много впечатляващо. И какъв напредък виждаш, и какъв напредък в мисленето и виждаш. Да. Те наистина са много умни деца. Всъщност това беше първата група, която почувствах много близка до себе си. Малката група тук в хиподрума, признавам си, няма да лъжа. Много ми харесваш няколко пъти така. Ти разбираш ли, тези деца ме обожават. Това няма да го записвате, няма да го казвате. Как? То много сладко. Ти разбираш ли, Зорица? Аз го виждам в очите им. Тези деца ме обожават. Yes. Ами да, то обожание, то е било взаимно. То е било взаимно. И е взаимно. Аз наистина ги виждам как ме гледат, то и аз така ги гледам. Аз не мога да си спра емоцията. Да, като виждаш едно дете как напредва, толкова е мъничко и толкова е... Направо ти е бебенце. Знаеш колко си промених? Изобщо гледната точка за децата. Ето това много искам да го кажа. Колко много децата могат. Даже ти си ми го казва. Аз съм ти казала, Зори, те са много мънички. И ти ми казваш, Илана, ти не знаеш колко могат децата. И аз... Много се радвам, че го казваш. Да. Обаче, аз видях какво могат. Какво са способни. Да. И сега като си говоря с някой човек и му казвам, даже някой ми беше казал, ти ще отглеждаш, ти си като Хитлер, нали, ще отглеждаш някакво мъчение тук в военен, ще отглеждаш. И аз казвам, не бе хора, не, разберете, децата могат много, особено на тази възраст, те са толкова много могат да постигнат, защото още нямат тия емоции излишни. И предразсъдъци, и страхове. И това, което е най-важното, аз смятам, че ние им създадохме тази среда на децата, ние им създаваме непрекъснато. Тоест средата е определящата за това колко могат децата. И всъщност очакванията на хората, които работят и общуват с тях, е другото нещо, защото аз това го срещам при родителите. Той е мъничък, тя е мъничка, какво очаквате? Ами те всичките тези хора, които ние днес виждаме на екраните като актьори, като поп-икони в музиката, като забележителни инструменталисти, музиканти, класическа музика, те всъщност започват точно от 5 годишни, повечето от тях. И всъщност целият този труд и тази цялата подготовка, в един момент хората си казват, вчера, нали, за един ден стана звезда, ма ти става, защото просто ти от 5 годишен, ти всеки ден си правил с натрупване едно нещо, което си го правил, до припадък си го повтарял. И това е нещо, което всъщност отличава тези, които достигат до абсолютни върхове в това, което биха могли да достигнат, от това просто, нали, епизодично да правиш нещо или да се занимаваш с 6 неща, всичко, нали, долу-горе по-малко от всичко. Посвещението.
Да. Това, което ние правим с децата, аз мисля, че това е другото нещо, което аз много се гордея между на големите ни събития. Малките групи. Просто аз мисля, че там родителите си дават сметка, може би си дават сметка какво се случва. Тези малки дечица, 5 годишни деца, 6 годишни да играят в синхрон, да имат такова присъствие сценично, такъв маниер на поведение. То не всички, разбира се, обаче. То се вижда. Ти работиш наравно с всички деца в залата, нали? То по това разбираш кое е запалено, кое е отдадено. Тези, които са отдадени, запалени, успяват да постигнат повече. Това е нормален процес. Да. Другите пък се движат по-бавно. Но ако те останат достатъчно време, почти всички стигат до един момент, в който по забележителен начин развиват своите заложби, таланти. Дори преоткриваш тяхните таланти и заложби в една много ранна възраст. Какви качества според теб човек трябва да притежава, за да, като личност, като човек, не говоря като професионалист, нали? После ще попитам и за това, за да се сработи с нас, за да остане да работи с нас. Как мислиш ти? Смятам, че така, едни качества, които вече не срещаме, за съжаление, толкова често у хората. Малко ме натъжава това, че го казвам. Не ми се иска да го казвам, но факт. Тези качества на човечност на първо място, добронамереност, според мене, разбирателство и нещо, което е много хубаво при вас, двамата, което аз лично много ценя и харесваме. Не мога да определя като една дума качество, но е това, че за вас няма проблеми. Има решения. И всъщност това се случва, това се отразява и на децата. Това искам да кажа и това се отразява и на треньорите. Затова казвам, че това качество мога да кажа, че не всеки от нас като идва го има, но започва да го добива с времето. Се придобива, нали? Да. Всъщност вие към хората срещу вас го почвате да го отразявате и самият човек към вас започва да го отразява, защото и вие сте хора. Да. И вие изпитвате трудности и понякога човека трябва срещу вас също да го направи това нещо. Но когато той вижда, че вие го правите за него и намирате винаги разрешения на проблемите, той започва да го притежава. Така започва да практикува и в самите часове. Няма неразрешими ситуации с децата. Няма... Ти почна ли да го усещаш това? Да, абсолютно. Започнах да го усещам обаче с времето, защото в началото цялата обърквация, за която вече споменах, То първата година няма как. В смисъл, то наистина са страшно много компоненти, с които се запознаваш. Да. И всъщност в последствие обаче, когато вече се чувстваш комфортно в часа и знаеш, комфортно, силно казано, но като вече започнеш да усещаш, че контролираш ситуацията, можеш вече да правиш и това. Винаги да разрешаваш проблеми и ситуации, винаги да намираш решение. Честно казано ми се е случвало да отделям, случвало се това, може би някой ще го сметне за грешка, да отделям 5, 7, 10 минути, което е много време за един час, знаейки, че вътре има друг треньор, помощник, асистент, други, в повечето случаи сме няколко човека, отвън дете да реве, да не иска да влезе и аз да стоя с него, знаейки, че имам доверие вътре на хората, които са, знаейки, че мога да разчитам на тях. И същото време и долу е слязал някой с родителите, които изпращаме. Това е дете, което за следващата група, то седи и плаче с майка си. Идва за първи път, предполагам, нали? Смисъл, в повечето случаи те идват за първи път и не знаят какво ги очаква. Да, самата майка, обаче, тя не знае защо се случва. То няма причина. Това дете реве, защото то дори не е стъпило в залата. То седи отвън и безпричинно... То дори не знае... Според мен това се случва, моето мнение, от изненадата. В смисъл от това, че не знае какво го очаква. Да. Не е изобщо свързано. Даже питам, има ли някой каза ли ти нещо? Не. Някой направи ли ти нещо? Не. Някой треньор нещо тук ли те притеснява? Не. В смисъл, в крайна сметка се стигна до извода с майката, че детето просто си има такъв проблем по принцип, обаче тя не е споделила предварително. По повод нашите големи разговори с всеки един родител, още преди детето му да дойде. Това също е нещо много ценно. Какви особености има, дали? Да, какви особености има детето, че понякога се случва родителя да не сподели. И казва, не, то всичко си е наред. Да, обаче той идва и ти си мислиш, че ти нещо си сгрешил. Ти си мислиш, че няма лошо. И ние грешим. Случва се, ние ви го споделяме на всички вас това. Ние ви казваме, ние грешим, свободни сте да ни кажете истината. Къде сме сгрешили? Да, ние ги досърчаваме тази откровена комуникация. Да, но в случая ти никъде не си сгрешил. Не можеш да разбереш какво се случва и в крайна сметка разрешаваш един проблем 10 минути. Да, понякога може да се случи, че
било безсмислено. Но аз разбрах от вас, че няма такива безсмислени неща. Защото след това майката звъни и дори нейното дете да не се върне, защото той има някакви страхове, Абсолютно. тя ще сподели на някой нашето отношение. Именно. И всъщност този човек ще има шанс да дойде при нас и детето му да е част от един такъв процес. Аз може би звуча като сякаш се възхищавам отвътре на нашия процес, което е много така самовлюбено. Не бих казала. В смисъл, аз също, като си говорим, особено когато имаме това спокойствие, време си говорим за нещата, виждайки вече какви неща постигаме с децата и родителите. И на мен ми е хубаво да си мисля за това. Защото виждам, че вече това са едни постижения. Това са едни големи стъпки, които се извървят. Ето това, което ти казваш. Няма значение детето дали ще се върне при нас или не. Има значение, че той се тръгва от залата вече по-различно. И може би на другото място ще е една стъпка по-смело, по-спокойно и по-уверено. Всъщност тези качества, които добиват децата изобщо в живота. Не само в залата, не само танцово. Нали, някой си казва, това е просто това са просто танци, тук идваме да се забавляваме. Да, разбира се. Нали, разбираме. Някой идва заради това. Но ние не се стремим само към това. Ние се стремим към много повече. Стремим се към уважение, тези качества, за които ти ми говориш. Какви качества търсим у един треньор? Какви качества вие търсите и какви аз смятам, че трябва да имам? Уважение. Всъщност, защо трябва да ги има този човек тия качества? Защото той е пример към децата. Да бъде добронамерен, както вече казах, да бъде себе си, да бъде откровен, защото когато не е себе си, той въобще не може да даде добър пример на детето. Някак си да има тези качества, които преди хората са търсили. Или които са били добродетели едно време, което вече в днешно време не се... Да, просто все по-малко хора има, които притежават точно тази откровеност, естественост в комуникацията, откритост, честност. Да не говорим за добронамереност, която обикновено срещаш от тя не е истинска, не е автентична добронамереност. Тоест, всичките тези качества, които казваш, наистина, за съжаление, все по-трудно ги срещаме в хората. Добре? Ти си... И липсата на егоизъм, което всеки човек го има, разбира се, его може би трябва да има поради някакви причини, но когато си егоист, не можеш да се отдаваш. А един треньор и изобщо учител трябва да потисне това его на максимум, да знае, че той дава и най-често няма да получава. Да, точно така. В свързването с децата е точно така. Да. И трябва да може да го дава без, не само, че няма да получава, без да изисква изобщо да получава от среща, особено когато става въпрос за деца. Те могат да ти дадат много за 1 секунда и могат да ти отнемат много за половин секунда. Да, точно така. А ти трябва само да им даваш, и това е и много трудно, но е много ценно за един треньор. Най-ценното даже. То е първото преди всички други онези неща, които казах. От него се пораждат всички други тези качества, за които говорих по-рано. И сега, ако трябва да кажем, примерно, защото пак ги сливаме като теми, едното е качествата, които трябва да притежаваш като личност и като човек, нали, тези, които те определят като добродетели. И второ, следващия ми въпрос е по-скоро това, какви знания и умения трябва да имаш или да развиеш с времето, за да си добър треньор тук, в нашата система. На първо място, разбира се, добрите физически умения, не само танцови, но дори искам да кажа физически в смисъла на, нали, да имаш мускулатура, заради издръжливостта, заради също и правилното хранене, темпото, темпото, което поддържаме, изморяваш се, трябва да имаш тази физическа култура. Танцовата култура, гъвкавостта също, защото ние изискваме от децата, поне на едно добро ниво. Също така говора много е важен, тъй като ние комуникираме с децата и с родителите. Всеки един вид човек, с който комуникираш, изисква различен говор, но правилният говор, добрия речник, точно така, ти дава много повече възможност да можеш с всеки да се справиш както трябва и на всеки да дадеш това, което има нужда, чрез правилните думи и въобще да се усетиш как трябва да се изказваш. Тук трябва да се подредиш. В смисъл, трябва да използваш правилните думи, защото ти моделираш децата. Във всяка една тренировка ти моделираш децата. Те те следват, ти си пример за тях. И съответно те не си пример само това как се обличаш, какъв стайлинг имаш и как се движиш. Ти си пример за това как се изразяваш. Да.
И също много познания, не само танцови, но и аниматорски, както вече споменахме, много важно. Театрални, според мен, също много помагат. Не всички треньори, разбира се, ги имат. Това не е негативно, но е позитивно, защото все пак танца е изкуство за сцена, поне в случая, в който ние правим, но занимаваме се и с видеа, разбира се, обучаваме и децата на това, но и в двата случая актьорската страна, изобщо отношението... Да, изобщо поведението на сцената, това, което ти изискваш от децата, ти трябва да го имаш, трябва да им дадеш насоки как те да могат да го използват, как те да го провокираш от тях. Също провокацията от децата. Да се научиш, да знаеш, да можеш като треньор, защото много хора са добри танцори, добри актьори, добри в тези неща, които ние смятаме, че трябва да се изискват, за да си добър треньор по танци, но реално ти как можеш да накараш хората, как да ги предизвикаш? Много често сте ми казвали това и в началото и всъщност го видях във времето, че не можеш само да стоиш отпред и да показваш на децата, не можеш постоянно да танцуваш с тях. Ти трябва да изискваш от тях те да го правят. Тогава трябва да спреш и да фокусът ти да е в тях. Да ги виждаш. Също да виждаш много неща, да си супер наблюдателен. Да умееш точно така, да ги следиш всички. Да наблюдаваш и в танцова гледна точка, както вече казахме, и в емоционална гледна точка, също да виждаш всяко дете как се чувства. Това е да си много, много наблюдателен в детайли във всички състояния, всеки един момент, дори към себе си. Всъщност, за да обобщя какво е да бъдеш треньор и какви качества трябва да имаш, поне при нас, в нашето училище, те са много неща, може би не мога да кажа абсолютно всичко, но уважение, добронамереност, стриктност, да си точен, да си точен във всеки един смисъл на думата. Правилен подход към децата. Изобщо да знаеш всеки един момент, както вече казах, как да подходиш. Бързина. Също много е важно да си бърз, да реагираш на всяка ситуация бързо. И в танцовия смисъл, и в изобщо всяка една ситуация. Психологическия също, Ние нямаме време. Ние реално нямаме време, ти го каза. 1 час не е нищо и дори понякога да се наложи да отделиш малко повече време, всъщност в повечето случаи се опитваме за 2-3 минути да разрешим какъвто и да е проблем. И това много ми харесва, че всъщност това, че ние сме поставили в тия 60 минути ние си поставяме високата цел да постигаме резултат във всяка една тренировка, да имаме цел, която да достигнем или полудостигнем. Да имаме някаква стойност тази тренировка и тази висока цел, която си поставяме всяка една тренировка, ни кара да сме бързи и да търсим, да сме безгрешни във всеки един момент, смисъл да търсим решенията. Абсолютно да. Както казах, физическата издръжливост във всички аспекти, както в танцова, така и въобще на събития ни се случва по 12 часа да сме там. Нямаме време да ядем, нямаме време да пием вода, само да знаете. Аз искам да отбележа тук нещо, което от последния ни кастинг треньорски ми направи впечатление за един от треньорите, който е доста добре танцово подготвен и така нататък, за моя голяма радост и изненада. Но ми направи впечатление, че след първата седмица, втора, при само наличие на 3 часове, в смисъл ми казва, че много се изморява. Да. Силно впечатление. Това е млад човек на 23 години. Няма 23. Не всички са теб. Ама, това ми е странно, Йоана. Нямаме енергия. Влади, това го издръжи. Нямаме енергия, Влади. Това ми е странно. В смисъл, 3-4 часа, аз го казвам, знаеш ли защо? Защото това, което ти споделяш, всичките неща, които се изисква, това правят това себеотдаване, което се търси от треньора. И всичките неща, които като качества трябва да развият и явно по някакъв начин вече дотежава и няма този тренинг. И ми прави впечатление, че после след половина година стават пушки. Да. Научаваш се. Това е едно от нещата, които се научава човек. Енергията да може да си я разпределя и да я държи в непрестанна равнина. Не да я отдава прекомерно много. Всъщност това е едно от нещата, които аз правех като грешка. Основна. Да се прераздавам и много бързо се чувстваш изтощен. Всъщност това е в началото другия проблем, че за много неща мислиш, което те изтощава допълнително. Да. Така че в крайна сметка трябва енергията да се разпределя, тя да се раздава на максимум, но в този логичен смисъл и да знаеш къде трябва да я отдадеш много повече, силно. Да. И къде всъщност доста по-малко, но точно в точния момент. Да си разпределяш перфектно, а не просто да имаш много енергия. Никой няма безкрайна енергия, особено ако си 12 часа, както ние знаем, че сме на всяко едно наше събитие.
и споделяме много повече, отколкото може би сме си мислили, че притежаваме като енергия. Така че и новите треньори също ще го преживеят това и ще видят, че могат повече, отколкото си мислят. Да. Самите те. Когато си млад човек, не осъзнаваш колко много имаш като качества. И като потенциал. Да, после остаряваш и разбираш, вече съм толкова стара, но разбираш, че вече го нямаш, хваща те яд, че не си го използвал на време и така в общи линии си протича живота. Еха. Добре, има ли още нещо там, което да завършиш и да вървим нататък? Да си взискателен. Да. Много е важно да си взискателен, защото всъщност така само единствено можеш ти да изискваш от децата те да бъдат взискателни към самите себе си и да имаш резултати. Иначе няма как да имаш тия резултати. Ако просто оставим децата да се забавляват и да се чувстват добре в смисъла на лахо-ихо, това искам да кажа добре. Много често децата всъщност се променят и се чувстват добре от много взискателната обстановка. От това, че постигат и усещат, че постигат, те всъщност така градят и самочувствие много здраво. Да, те почват да изискват от теб, ти да изискваш от тях. Да. И в същото време те се зареждат, тръгват си емоционални, а пък ти през цялото време си бил супер взискателен и строг с тях. Да. И не можеш да разбереш какво се случва. Да, това е също много красив момент в нашата работа. Красив бих казал, защото виждаш как децата наистина имат потребност от това отношение вече към тях. Те самите развиват това чувство, усещане. Те искат да ги провокира някой, да ги мотивира от среща, да дадат най-доброто от себе си. И когато постигнат това нещо в залата, те го усещат. Нали? И тогава всъщност това е най-хубавия начин да изградиш здраво самочувствие на база твоите умения, твоите постижения. Всъщност, това съм го виждала, че ако ние не изискваме, децата започват да окапват. Просто взискателността в различните групи е на различно ниво, по различен начин, с различен подход, както вече споменахме, но когато ние не изискваме от себе си да изискваме към тях, всъщност започват да се случват едни часове, които са анти това, което се стремим. Тези 60 минути биват изхвърлени в пространството. Разбира се, правили сме такива грешки, сега няма какво да се лъжем. Случва се на всеки. Всеки е минал през такъв час от треньорите, всеки е видял. Това е най-хубавото, качествената разлика, която можеш да правиш само защото ти виждаш. Сам минаваш през това. Тоест има неща, които аз колкото и да се опитам да ви ги казвам в началото или на треньорите да ги обучаваш, само теоретично да се получава, докато ти не го преживееш, не минеш през това и не видиш, че всъщност ако ти не си, както каза, едно от качествата е да притежаваш достатъчно силна енергия, която трябва да развиеш с времето, защото ако ти не я приложиш, не я използваш тази енергия, всъщност виждаш как часа преминава по съвсем друг начин и всъщност ти си оставаш неудовлетворен и ти, и в повечето голяма част, ако са нови деца, те не разбират смисъл, нали, но вече ти можеш като добър треньор да направиш разликите. Да, така е. Да си емпатичен към децата, да ги просто понякога трябва да разбереш детето. Това е истината. Трябва да го разбереш, наистина. Да почувстваш как то се чувства, колкото и сигурно абсурдно да е за тебе. Просто да си поемеш въздух и да се поставиш на негово място. Подхода. Аз няма да забравя, това ми беше много хубав момент. Почувствах се добре, признавам си, егоистично добре, когато в М2, в една от групите ни в Младост, просто миналата година покрай концерта, едно дете така, просто може би му дойде цялата емоция в повече, не се чувства се несигурно в себе си. Аз това усетих. То се почувства, че не може да покрие, че не може да своите си очаквания всъщност. Да, ние разбира се имаме очаквания към децата, то няма как. Ако искаме да сме изискващи, имаме. Но аз усетих, че то се ядосваше на себе си, че не може да покрие своите си очаквания, да се справи добре и всъщност това го разстрои и аз тогава си говорих с него и то се почувства добре и всъщност ти тогава ме похвали. Да си кажа, че се справям добре в комуникацията с децата, индивидуалната. И аз разбрах, че тогава си го взех това за пример. Това ми беше много ценно, всъщност, че ти ми го казваш, защото аз разбрах, това е бил правилният начин. И това, че в този момент просто трябва за малко да забравиш, когато има и други треньори. Както вече казах, да забравиш, че в момента се случват 100 000 неща, да се концентрираш в това дете. Неговия проблем. Да, и да го приемеш, че то е най-важно. Това е неговия свят. Сега неговата вселена е важна. И да си поговориш с него, да го разбереш. И всъщност се оказва, че за 5, 6, 10 минути максимум, това е супер много, за 5 минути ти можеш да разрешиш толкова гигантски проблем, нали? Защото това за детето си е гигантски проблем. И това е много важно, че много възрастни хора омалважават проблемите, нали, ставаш на 50, казваш ти на 20 нямаш проблеми, ставаш на 70, казваш ти... Всеки си има проблеми. На 3 си имаш твоите си проблеми. И ето това нещо ние трябва да го притежаваме. Това е другото качество.
всеки човек, независимо на каква възраст е и в какъв свят живее, да му разбираме проблемите. Защото ако трябва аз да се сравнявам с хората, които имат много по-сериозни проблеми, да не повдигам тази много сериозна тема, но мисля, че всички ме разбраха, значи аз нямам никакви проблеми. Да, именно. Да, така че нека да разбираме всеки в неговата възраст и с неговите си емоции, но да не забравяме, че когато го разбираме, трябва да изискваме от него уважение към треньорите. Това е нещо много важно, че понякога децата в техните си проблеми загубват уважението, а ние трябва да го изискваме и тогава трябва да преценим как да постъпим. Дали по-меко или да сме малко по-строги, защото то тогава почва да си позволява други неща. От естеството на проблема, точно наистина, и да прецениш дали леко да го маловажиш, в смисъл такъв да му подпомогнеш да го преживее по-лесно и да му покажеш, че това не е никакъв проблем, или да го достоиш повече внимание и да му обясниш повече, за да може той да се справи. Да. Добре. Сложни неща. Да, много сложни неща. И сега, значи, ако ти трябва да обобщиш и да кажеш, примерно, в кои са ти най-трудните моменти в тази треньорска дейност и тази твоя треньорска роля, как можеш да го кажеш? С обобщени думи, трудността е в отдадеността. Няма какво повече да кажа. Във всеки един аспект. Всеки един аспект. Просто толкова много трябва да даваш, ако искаш всъщност да покрие и вашите, но и своите желания, защото ти в един момент те стават твои. Не са ваши, те стават наши. Това е най-красивото също. Да. Вие карате хората да искат да са част от това усещане, че всъщност вие се опитвате, поне всячески се опитвате непрестанно да поддържате това ниво на разбиране и постоянно да сте на това ниво, което вие изисквате от хората. Което е много трудно, защото много е трудно. И всъщност и за нас това става основно ниво и тази безкрайна отдаденост мен лично най-много ме затруднява, изморява и вярвам, че и другите колеги това им е най-трудното. Вярвам, че обаче човек, когато е роден за това нещо и вижда наистина всички смисли в него, защото имам такива примери в живота, такива хора, не само тук, но и извън тук, той просто може да го поеме и може да го направи и трябва да продължаваме да го изискваме, защото иначе няма смисъл да лъжем хората, че ние даваме нещо, което не даваме. Или трябва да го даваме, или въобще изобщо да не го правим. Както вече казах, или правим, това е при вас. Вие правите нещо или на го правиш максимум. на макс. Или не го правиш въобще и не го започваш. Добре, и последващ въпрос, който е свързан, може би, за теб лично, пак през твоята опитност и наблюдение. Опитност най-вече. Коя е за теб най-голямата ти отговорност като треньор? Как го отчиташ? Това е много тежка отговорност. Да си добър пример във всички аспекти. Да. Изобщо не само... Ние вече го казахме няколко пъти по няколко начина, но е хубаво, че сега ме питаш, за да го подчертая. Просто е много страшно. Да. Направо се чувстваш ужасно. Ако си казал нещо грешно, всеки път почваш да разсъждаваш. Или не си казал нещо достатъчно добро, или не си подходил по най-добрия начин. Постъпил си, казваш си, тук дали постъпих правилно, дали ще го травмираш за цял живот това дете. Въобще много е. Тоест, отговорността, как можеш да я обобщиш? Кое за теб е най-отговорното? Комуникацията с децата или личния пример, или как? То в личния пример и комуникацията по-скоро, защото твоя личен пример е и начина по който говориш, начина по който комуникираш с тях, въобще твоя начин на съществуване като личност е примера. Ти не можеш да говориш нещо, дори да правиш... може, но да е нещо. То може, но да е нещо. Изобщо не трябва да бъде ничия, според мен. Ако трябва да обобщим, да кажем, примерно, какво е твоето наблюдение, когато ние изискваме, знаеш много добре, че за нас това е правило да бъдем абсолютно честни и откровени с родителите. Какъв е твой личен опит, когато ти си абсолютно обективен и честен, както подхождаш прямо, директно и честно към родителите? Какъв е твоя опит с това? Това, първо да кажа, е нещо, което за първи път видях тук. По този начин, по който трябва и да бъде. За мен, може би, това е тайната, която ние споделяме в момента. Защото това е ключа към всяко едно дете. В повечето случаи родителят е пример на детето.
негативен, позитивен, няма значение. Той е примера, той е стъпката към детето и всъщност колкото и ние да спечелим детето, колкото и то добре да се чувства към нас, ако родителя не ни усеща и не ни възприема, просто в много голяма част от случаите нямаме шанс. И всъщност често се случва някой родител да е абсолютно отстранен от процеса и ние да успеем да го накараме то да се чувства част от процеса. Да. И даже усещам, че когато на събитията идват родителите и гледат, те направо се чувстват ценно с нас на сцената. Въобще толкова са възприели цялото нещо. Съпричастни стават. Чувстват се част от процеса, защото ние разговаряме с тях непрестанно. Показваме им, което е абсолютната истина и аз не лъжа, че ние индивидуално се стараем за всяко дете и всъщност, защото ние се стараем и за всеки родител. И аз често усещам, че родителя има нужда от това. Той искрено има нужда. Аз се чувствам абсолютно супер в това отношение. Да. Че сме открити, чести, че можем да им кажем. Да. И дори за треньора това е много ценно. Той въобще, че си комуникира, както казах вече, да, това изкукване, че комуникираш хем с деца, хем с родители, но не, ти се чувстваш добре. Понякога родителят ти дава една страхотна емоция. Да. Понякога пък ти усещаш, че му даваш. И не е само за тази комуникация. Всяко едно отношение е прекрасно, защото ти ставаш част от това семейство. Исках да кажа, че ти ставаш от част от това семейство. Вече не си само с детето приятел. Ти си приятел с семейството. Добре, това значи, че ти нямаш опит негативен с родител, който ако кажеш нещо, което няма да му хареса. В смисъл, имаш ли такъв опит? Защото това е голяма смелост, която ние прилагаме спрямо родителите. Знаеш много добре, ние сме имали дори треньор, който се не може да го освободим, защото не беше искрен с родители, което за мен не е допустимо. Много е трудно това с искреността. Разбира се, много е забавно, когато казваш хубавите неща. Много ти е готино. Много е хубаво да го чуе родител, да. Да. Обаче има и тези... Налага се да кажеш и негативните неща. Честно да ти кажа, не си спомням, случвало се, може би някой да е малко да се така леко да се стегне, защото не обича да получава негативна информация. Но всъщност, когато я предадеш правилно, поне не съм усещала някой, който супер агресивно и негативно да ми реагира, особено когато е наживо. Наживо хората, ти трябва да си уверен в себе си, когато кажеш. Ти трябва да им покажеш и да подбереш правилните думи, разбира се. Не можеш да го кажеш както и да е. Трябва да е ясно и конкретно, но по правилния начин, с доброто отношение, да му кажеш, ми пука за твоето дете. Точно така. Лъбе твоето дете и това е най-хубавото, което казваш, че всъщност ти успяваш да го кажеш по правилния начин, за да те разбере родителя, да не се отдалечи, да не постави дистанция, защото аз съм имала, моя опит е доста по-голям, разбира се. И съм имала всякакви случаи, но много се радвам, че ти нямаш такива негативи. Поне не съм усещала. Сега аз и в младост имах радостта да отида при едни родители, които вече бяха подготвени. Те самите започват в един момент да изискват от теб да им кажеш. Да те търсят, изчакват те. Какво стана? Как се справи? Не е добре, нали? Да. Може ли това е много хубав момент, когато вече родителя, той също става, той познава нашата система и смисъл вече допуска да може да му кажеш и негатива, и позитива, и всичко, и да го приеме, че е част. Той всъщност всеки ден е такъв. И ние сме в нашия живот. Нямаш само да вървиш само по скалата нагоре. Непрекъснато имаш падове, сривове, изкачвания. Ами да, случва се и такива неща. Например, една майка наскоро ми каза, вие ме предупредихте да кажа на детето, че то ще е малко по-тежко сега в тия месеци. Съответно, аз си го казах, обаче май не подпрях по правилните думи. Ето това е едно нещо, от което ние можем да си вземем поука. И как да кажем това на майката, така че тя да го предаде правилно. Всъщност, не само тя да търси грешката в себе си и да го разбере, а ние да намерим първоизточника да намери проблема, да го разреши и всъщност, когато първоизточника го реши, тя няма да се чувства по никакъв друг начин. Тя ще се чувства добре, че го е предала правилно. Да, т.е. тя да може да го предаде правилно на детето. То да го разбере. Точно. Така че всеки ден се стараем да се учим. Това е истината. Сега стигаме до... Вървим си ние нататък в нашия хубав сладък разговор. Вървим и стигаме до там. Всички вече в нашата система и всички треньори знаят, че ние специално в нашите зали децата се възпитават, докато тренират. Смисъл, нашия тренировъчен процес е такъв, че успоредно се случва това. И обикновено децата, които бележат много добри танцови успехи или танцов прогрес, те обикновено и личностно се развиват по-бързо. Т.е. усвояват и всички други
личностни качества, като дисциплина и така нататък. Аз исках да те попитам по-скоро какъв е начинът, по който се възпитават, как усещаш ти през процеса децата в залата? Кое според теб? Мисъл, как се случва това възпитание за тях? Кое ги превъзпитава в хубавия смисъл? Пак ще се върна на всички тези неща, които се изискват от треньора, но не е само това. Целият процес на съществуване в залата и цялото усещане, което носим ние, но и носят и децата, то според мен ги превъзпитава. В смисъл, комуникацията между двете страни, но не говоря вече само индивидуалната, говоря за непрестанното изискване към тях и в същото време тяхното отдаване към нас и примера, но не само примера на самия треньор, а примера, който цялостно даваме като училище. Всъщност, че ние имаме така тези разбирания, че човек трябва да бъде дисциплиниран, трябва да бъде на време, трябва да бъде с отношение, трябва през цялото време да е стриктен, детето през цялото време да се старае, че то всъщност може да не се отпуска през цялото време. И изведнъж това е един шамар в кавички за децата, защото те може би не са били, аз поне не съм усещала, има деца, които са били на други такива места със сигурност, но по-голямата част са, какво става? Да. Но когато ние, разбира се, го поддадем по правилния начин този процес, това е, доколкото знаме, много време търсено и работено, да се достигне от там, че това всичко да стане бавно и спокойно, детето в един момент започна да го възприема естествено и вярвам, че ние превъзпитаваме много деца с времето, разбира се, и в другите неща. Те започват дори да изискват от родителите си да не закъсняват, ако някой родител закъснява. Започват да изискват от родителите да са подготвени с всички неща, които трябва да са за залата, да им пускат видеята, които ние изпращаме ежедневно или ежеседмично или както и да е, по какъвто и начин сега да сме преценили да ги изпращаме спрямо интензитета на тренировките. И въобще започва то да иска от родителя всички тези неща. И когато ги изисква към нас, то започва да става такова и към другите неща. Няма как ти да си в едно нещо такъв, а в друго да не си. Нали? Може да е по-малко, защото това не те вълнува толкова много, но пак започва да се превъзпитаваш за всичко. Аз лично собствен пример съм го виждал. Как едно нещо може да ме накара да съм към всичко много по-стриктна и изискваща към себе си. Също вярвам, че подредеността по някакъв начин, защото в крайна сметка, винаги има някакъв хаос, но в един момент всичко се подрежда, танца се подрежда, той има конкретика, так, тук трябва да излезеш, тук трябва да направиш това, тук конкретно, тук застани, тук и всичките тези схемички, които едновременно те затварят, но и самото изкуство те прави много по-емоционален, но тези вратички, през които децата трябва да минават, да застанат на конкретното място, което е много трудно за тях, това ги прави много по-подредени в живота. Започват да бъдат към всичко стриктни по този начин. Въобще, като отидат на училище, ако не са все още в училище, но имаме много такива деца, след това те самите са толкова подредени във всичко там, което правят. И вярвам, че много деца, които не ходят на училище, от тук се възпитават на много преди да отидат там. Ние преминаваме през този период преди да са преминали учителите в училище. Между другото ми прави впечатление от миналата година сам много родители, които ни се обаждат, казват ми, аз понеже вече съм обучила и всички хора по телефона да казват, че при нас е по-различно, че възпитаваме децата, че се изисква дисциплина, тя се налага, изисква се и се възпитава с времето. И това, което ти каза, развива всъщност отговорността, т.е. организационни умения в децата. Те стават по-организирани в пространството и във времето. И, запознавайки и родители с това, родители казват, ние точно за това идваме точно при вас, защото разбрахме и всъщност предстои да се записваме в първи клас и вече е време да се научим да определени неща. Това много ми харесва, защото родители казали вече, айде, при вас ще ги доведеме тук за половина година, че да се подготвят за училище. Вече се разчуваме, с това, че организираме, дисциплинираме децата, че нашия процес сам по себе си. Тоест и това каза, че целият процес сам по себе си такъв какъвто е и това изискване, което имаме от децата, всъщност то ги възпитава. Обаче танца, като за мен, може би моето си чувство е такова, не мога да кажа дали е вярно, като
в това отношение перфектното занимание. То е едновременно изкуство и едновременно дисциплина. Няма такова друго нещо. Съжалявам, че го казвам. Аз съм актриса, обожавам актьорското майсторство, там също си изисква много дисциплина и трябва да я има, но танца заради самото си същност на физическо движение, изобщо, че има и спорт в него. То прави перфектния баланс между развитие на емоцията, желанието, любовта. Всяко дете да е индивидуално. Ние не изискваме на сцената те да са като едно във всеки аспект на думата. Хем да са едно и едновременно... Да запазим индивидуалността им, да подчертаем. Да, а в същото време и тази дисциплина на физическата култура. И всъщност това е перфектното място те да развият и двете качества едновременно. И всъщност за мен е безценно. Аз съм благодарна, че съм се занимавала с това изкуство и че все още се занимавам. И бих казала на всеки един родител в света: отиди, заведи си детето на танци. Просто няма друго такова нещо. На теб ти помага това, че ти спортуваш допълнително. Според мен ти имаш това отношение към движението по принцип. И извън танца, и по принцип. Затова го възприемаш така. Но то е дисциплинирано. То не е дошло от нищото. Да, то е възпитано. То е възпитано. При теб, с времето. То всъщност само като се замислиш, че е едно от как да кажа, едно от най-повърхностните неща, които изглеждат на първо четене, това, нали, да имаш добро тяло, добра физика. Всъщност се оказва едно от най-сложните неща в живота за всеки един човек. Колко са хората, които успяват на 60, на 70 да са с поддържани, примерно, физически тела? Всъщност ти, за да поддържаш тялото си в много добра физическа кондиция, това може би е най-доброто възпитаване на духа. Защото ти това го възпитаваш и то се случва като резултат само през болката. През повторението, през болката. Ти няма как да направиш тялото ти силно, здраво и красиво, ако ти просто танцуваш или правиш нещо приятно. Винаги това, за да го правиш, това е едно нещо, което упражняваш определени неща и определено доза насилие върху тялото си, всъщност за да го калиш, възпиташ и подготвиш то да изглежда така. И всъщност едно от нещата, които на пръв поглед изглеждат повърхностни, се оказва едно от най-трудните неща в живота. Така че ти, за да направиш тялото си такова, всъщност ти неминуемо и успоредно работиш с духа си. Ти изграждаш силен дух. И всеки, който е започнал доста по-късно, защото познавам такива хора, вижда как е много по-трудно да изгради тази мускулатура, която изгражда едно дете от момента, в който, ако започне на 4-5 години, просто няма. Това е просто ти за цял живот награждение. Тази мускулатура, която създаваш на тия години, аз съм виждала как хора с времето се отпускат и то може да има отгоре, нали? Но самия мускул отдолу. Защото тялото има памет. И това е най-ценното. Нали? Най-силната памет на тази възраст. Безценно е. Просто нещо, което детето не избира, а всъщност ти му го даваш като родител. И затова е толкова важна тази комуникация с родителите, защото ние можем да дадем това знание и това желание на родителя да възпитава това нещо от детето си. Да му даде този шанс, който той може би не е имал. Да, вероятно. Ти не ме попита едно много важно нещо, всъщност за събитията ни, което аз лично много искам много да подигна тази тема. Искам да говоря за нея, защото за мен те са огромно преживяване. Да, поговорихме малко за тях, но не споменахме направо, не казахме колко сериозни са тези събития. Казах вече, че ние сме по 12 часа там, че не ядем, че не пием вода. Аз вече изисквам от себе си да пия вода. Но не казахме колко много организация, емоция, подготовка, желание и всъщност колко много енергия изисква на самия ден, ние да сме в перфектното състояние, в перфектната кондиция, от всяко дете да изискаме правилното нещо, в същото време и това, което вече казах, да не сме прекалено припряни, което аз признавам, че съм правила като грешка. Да сме балансирани. Ужасно трудно е, когато е в този напрегнат ден, имаме залата за определени часове, имаме всяка група трябва да мине през сцената, децата да привикнат към сцената, която все още не са видяли. Да се с нея. Да претръпнат така от първият ужас и първата сценична треска. Да. Всъщност предварително да запомнят къде трябва да застанат отново да повторя, защото това дори за големите е трудно понякога. И
изобщо да свикнат светлините, с това, че свети към тях непрестанно прожектор, с преобличането на костюмите, паниката от това, кога ще се проблекат, музиката кога ще започне, точно в кой момент да излязат на сцената. И всички тези неща ние трябва да ги преживеем с тях. Ние трябва да им обясним на всяко дете някак си индивидуално, въпреки че в общото, че трябва да са перфектни. В същото време да се внимава някой дете да не пострада. Все пак имам отговорността на всички родители. Ние няколко човека, всъщност сме доста голям екип, да подчертая. Огромен екип сме, който се старае да поема всички възможни ангажименти към децата и възможни неща, които трябва да се случват на момента. Дори подготвяме екип, който да прави игри с децата, когато, да кажем, други деца са на сцената и децата трябва да са с нас. Изобщо преценяваме в кой момент да ядат, за да не им стане лошо. Всичко преценено, разбира се. Да, по часове разпределено. Всяко нещо се изговаря и се коментира и се мисли толкова дълбоко и дори се обсъжда. Това, което също искам да добавя като качество у вас е, че вие много изслушвате всички хора, с които работите. Искате да поемете, да вземете всеки един аргумент, елемент от ума на човека, каквото и да му е хрумнало, какво може да е проблем. Да се приложи или да се изключи като проблем, да се неутрализира. Да, всъщност това е много хубаво, защото вие не мислите само от собствения си опит, а взимате опита и на други хора от други места и въобще всички заедно се обединяваме в тези обсъждания, къде можем със всеки път да бъдем по-добри. И вярвам, че ставаме по-добри. Аз лично го наблюдавам. Също, не само подчертавам, че взимаме мнението на родителите. Всеки един родител, каквото и да ни напише, даже родител ми го е казал, аз виждам, че вие взимате нашето мнение по въпрос. Родител ми го е казал, което също беше много безценен момент. И те така се чувстват спокойни, добре. Че са чути, че може да споделят, да са откровени с нас, да споделят за проблем и че са чути, ние се стараем да отговорим, да решим дадения казус. Да. И този ден всъщност е съвкупност от всичко, което казах до сега, в общи линии, за цялата година се събира в едни 12 часа, в които ние трябва всичките методи, движения, знания, елементи, увереност, хореография и каквито и думи да ми хрумнат, че са подходящи според мен, да ги приложим и да ги направим по най-перфектния начин. И за да обобщя всичко, което казах и да кажа малко повече за това как се чувстват децата, аз го казвам много често и на родителите. Давам им причина да дойдат на нашите събития, дори да не участват. Това, че децата се чувстват превъзходно. Много подходяща дума, превъзходно. Децата, които гледат, се чувстват превъзходно. Децата, които участват, просто това не само ги обогатява, което е най-важното, танцово, емоционално, за самочувствието им, това, което вече казахме, да преживеят всички тези безкрайни познания и емоции, това ги обогатява въобще като личности, защото много малко деца имат шанса да се качат на тази сцена, на такава сцена, огромна, да научат нещо толкова голямо, да бъдат пред толкова много хора и да запазят самообладание, да успеят да се балансират. Това възрастни хора не могат да го направят. И ми е много интересно да попитам всички, всъщност родители, вие били ли сте в това положение, в което поставяме децата? Да. В смисъл и да са част от едно такова грандиозно детско събитие, наистина, обаче много сериозно по своята същност и съдържание и всъщност тези събития смятам, че те наистина трансформират много децата, създават тази сериозна мотивация в тях. Дали може би и това невероятно самочувствие, здраво самочувствие, което се възпитава с времето, става и през тези големи събития. Огромно е, защото така и децата разбират защо се трудят. Това е крайният резултат. Да, не е идеята винаги да се работи само за резултат, трябва да се работи за процес. Даже ние с теб много пъти сме го коментирали, но в крайна сметка мотивацията е много голяма. Това дете да има причина да идва при нас е една от причините всъщност е тези събития и в крайна сметка вярвам, че 99% от случаите ние покриваме цялата работа, всичките усилия, които детето е дало. Вече изключваме нашите усилия, защото в крайна сметка говорим какво е детето е получило.
те се отплащат. Отплащат се дори с деца, които не участват. Идвали са при нас, идват само да гледат събитието и то се отплаща дори на тях. Аз виждам как децата си тръгват сей такива ококорени очи. Голямо вълнение. Обикновено родителите казват, че детето не е спало, продължава да танцува вкъщи и така нататък. Голямо. Да, връщат се на следващите. След време това нещо ги държи и много често деца, които идват отскоро и не преценяват, че още е рано да се включат в събитието. Идвайки на събитието, вече казват, ние на следващото задължително трябва да участваме. Така че родителите, вие трябва много силно да пляскате, горещо да пляскате на тези събития, защото това е най-голямата награда. Първо за децата и второ за нас, треньорите. Да, точно така е. Понеже сме към финал, вървим към финал, ще се опитаме да... Още няколко въпроса да задам. Примерно, посоката на тези мисли. Ти забелязала си лично промените в дадени деца и какви са те, които най-често си наблюдала в този процес? Промяната за дадено дете, по позитивната промяна. Това със сигурност е най-ценното за един треньор. Да види тези промени. Да. Така че мога да кажа, че съм виждала много, много различни промени. Виждала съм, като изхождаме от емоционалната страна, изобщо много, много различни деца идват при нас. Да. Едните са много притеснителни, много притеснителни. Да. Другите пък са доста уверени, понякога не в най-позитивния смисъл на думата. Разбира се, в това няма нищо лошо. Въпросът е, че точно това, че идват при нас, ние се опитваме това нещо да балансираме. И в двата смисъла. Тези, които са много уверени, да им дадем и причина да са уверени, и да им дадем причина да обосновават тази увереност в себе си и пред хората, да застават и да кажат, аз съм уверен заради това. В същото време тези пък, които не са толкова уверени, да им дадем самочувствие. Аз лично съм виждала как деца просто излизат на сцената, деца, които са супер срамежливи, излизат на сцената и те се разгръщат. Разгръщат се и просто ти така седиш и си казваш, това ли е това дете? Аз не мога да повярвам. Това не е същото дете. Аз съм въодушевен от това, което виждам на сцената, защото едно дете се разгръща, то физически почва да му личи. Притеснителните деца, те не могат да си отворят движенията, да си разгърнат телата. Започват физически да се променят. Именно. Изобщо жестовете им, отношението им в живота, това самочувствие. Начинът, по който вече общуват. Да. И това е всъщност най-ценното, защото ние знаем, че не всички ще се занимават с танц. Разбира се, толкова много деца идват при нас. Но тази увереност, тя е за в бъдеще. За всеки един аспект, който един човек поема в неговия живот. Увереността, но на това балансирано ниво, което е точно конкретно ясно да знам какво съм аз и какво мога, но да го заявя. Просто няма по-прекрасно човек. Нещо, което да притежава един човек. За мен това е най-доброто. Да можеш да се изразиш истински и да не се притесняваш от това, което можеш или пък не можеш. В същото време пък тези, които са прекалено уверени, това, че те се научават да имат причини за увереността си. Ние им казваме, вижте какво. Научете се да имате опора на това, което говорите и правите. И всъщност понякога снижават това нещо, понякога преминават през различни емоции. Катаклизми такива вътрешни, да, точно така. Дори омраза към теб, нали? Силен има го този вътрешен конфликт, има го. Обаче остава. То усеща, че това е правилното. Именно, това е радикално. Да, когато родителя е прекрасен, страхотен и работи с нас, често това е много голяма и основна причина, то усеща, то иска да остане, въпреки че ти се дразни. Ние сега работим с такива деца и даже имаме едно детенце, което в момента е на индивидуални уроци и точно по тази причина, защото детето е много... В смисъл, детето е много е готино. Аз лично много го харесвам, но затруднява всеки треньор. Треньорите имат трудност да работят с него, особено в груповата работа. В смисъл, затруднява се процеса, точно защото той е своенравно. То няма очертани граници. Самочувствието е огромно. Дали смисъл... Обаче, ето сега в тази успоредна работа с персоналните уроци, виждам как започва да се променя, когато имаш време и да поговориш. То минава през... И точно това дете минава през страхотни вътрешни конфликти, катаклизми, през плач, през какво се винаги се връща с усмивка и виждам просто как започва една трансформация, истинска трансформация. Просто наистина това е голяма награда за треньора. Да. Това е най-голямата награда. В крайна сметка цялото ти отдаване се отвръща чрез тая промяна в детето. И това са почти всички деца. Дори не чак толкова грандиозни промени.
почти всяко дете идва и ти виждаш как се чувства добре в един момент. Започва да най-малко да напредва от танцова гледна точка. Дори да се изправи, да физически да изглежда по-добре. Стойката се променя, наистина, както кажеш, това ми много И това е първи символ за увереност. Но вярвам, че ние приземяваме децата. Аз лично смятам, че това е много важно качество. Много пъти с теб, знаеш, когато срещаме такова дете, което има проблем дори с възпитанието, на ниво възпитание и така нататък. Ние обикновено не се отказваме от трудните случаи, защото в момента идват доста наистина крайни дечица, които са наистина по някаква причина, просто има някакъв пропуск във възпитанието, няма очертани граници, дали има една своенравност, разпиляност и въобще неуважение дори и така нататък. Обаче това търпение вече, което сме научили и много ми харесва, че успяваме да променяме точно това и да създаваме и да очертаваш и да изискваш и да започва детето да започва да уважава. Дали, това, което прави децата, треньори, всичко и съществено наистина това, което забелязваш, ти казваш, това много също една много красива промяна за тези дечица, които са много срамежливи, безкрайно притеснителни. Родителите, дори винаги майките също много се притесняват това, защото обикновено родителят е бил така на времето и той знае какъв ужас е изпитал, нали, докато се разгърне като личност. И едно от най-красивите неща е, когато всъщност детето гради самочувствие и увереност на базата на това какво постига и какво може. На базата на своите лични умения и качества. Да. И искам да добавя, че всъщност когато родителя ни сподели повече, дори понякога лични неща, имало и такива родители, аз съм искрено благодарна, че са дошли и са ни споделили в семейството им какво се случва и защо детето се чувства така. Това е безценно. Защото ние вече имаме, за части от секундите ни се открива един свят, в който ние можем това дете точно по конкретния начин да постъпим към него. И тези родители, искам искрено да им благодаря, че са били толкова честни с нас, защото това не е лесно и за тях. Това да ни го кажат, да ни го споделят. Срещате за първи път или си говорил с някой по телефона, след това идва и то ти споделя толкова вътрешни семейни неща, които му се случват, за да може да те постави в теб в удобна ситуация да се справиш с детето му. Безценно. Абсолютно безценно и вярвам, че това са били едни от най-прекрасните ми моменти от гледна точка на треньор. Разбира се, ставало ми е по някакъв начин емоционално за ситуацията, но в крайна сметка пък по този начин ние можем да променим нещо. Ние можем да му дадем тези 2 безценни часа в седмицата, които да го карат да се чувства добре, да си тръгва и винаги с усмивка. И всъщност наскоро проведох доста разговори с родители от едната група, които абсолютно всичките бяха толкова позитивни, че аз чак се притесних, защото аз всячески се опитах да ги предизвикам да ми кажат нещо негативно. Обаче те бяха толкова позитивни и това така ме зареди като човек, който е минавал през това, просто да знам, че една група не само от треньора, самите деца явно помежду си се сприятеляват, чувстват се добре, въобще в тази група цари едно страхотно настроение. Това е просто... Това е уникално, защото то през играта и забавлението се опитваме да печелим децата и всъщност те да успяват през това да провокират себе си да се развиват, да достигат до някакви техни върхове. Последен въпрос, мисля да ти задам и то е примерно на какво те лично те научи тази професия? И това да бъдеш треньор при нас, с нас, в този екип. Първо ме научи на това, което вече казах, премахването на егото. Не за първи път в живота ми се случва да се срещам с това нещо, но това е втория. Това е втория път, в който мога да кажа, че истински го чувствам. Даден пример на дадено място да ми го дава и всеки път бих казала, че 100 пъти да ми се случи, ще е супер безценно. Учи ме да потискам егоизма си, да съм много дисциплинирана, да съм винаги, както вече казах, на максимум. Просто не можеш да се отпускаш. Наистина да си добър пример, да се раздаваш, въобще трябва постоянно да се питаш себе си дали правиш нещата добре. По най-добрия начин. Защото просто иначе се притесняваш от това, че ти си лош пример. Но в същото време това, което ми дава и това, което ме учи, че да бъда себе си е нещо супер ценно. И когато толкова много деца те обичат за това, което си,
ти си кажеш, аз ставам за нещо в този живот, изобщо аз съм ценен човек. Да. Защото те те виждат и те те обичат и те прегръщат. По този начин, по който те познават. Да. И те учи много да се уважаваш, да се харесваш и те учи да си дете, защото това се забравя. Да. Забравя се. Да, забравя се, наистина. Отделяш се от това усещане. Даже съм виждала от тебе как просто като влезеш в залата, изведнъж ти забравяш всички други проблеми. Детиняваш се. Да. И въобще Зорница, както казва, нямам никаква енергия, почва да върти косата, почва да е емоционална и това е също ценно за мен. Да, уникално е това. И учиме да се отдавам, защото виждам, че вие се отдавате. И да съм добър пример не само за децата и за другите треньори. Да мога да им помагам, да съм... Да ги подкрепеш. Да. Нещо, което по принцип ти си ми казал, че им отпреди. Аз го имам, старая се много за това, да съм екип, да съм... Да, ти го носиш това в себе си. Това е научено. Да. Искам да кажа, от дете съм в тези неща и всъщност танците са ме научили на това. Всъщност една майка точно това ми каза. Аз искам моето дете... Вчера водих разговор с нея. Аз искам моето дете да идва при вас... Детето идва отскоро, съвсем скоро. Да идва при вас, за да се учи на екипност. Вие го имате, вие го притежавате това качество. Всъщност тя прави други неща, които е индивидуалист, а за мен това е едно от най-ценните качества в живота изобщо. Ето това те учи и тебе като треньор. Да не си индивидуалист. Да знаеш как да работиш в екип. Толкова е страхотно това във всичко в живота, в семейството ти. Аз имам съпруг. Много е важно. Да си партнирате, да сте двамата. Да. Изобщо това го взимаш, грабваш го и навсякъде трябва да го използваш. Много хубав финал на нашия разговор. Аз сигурно се надявам, хареса ми това да бъде смисъл. Първо много ми хареса това, че родител толкова бързо усетил тази групова, тази обща енергия, това чувство на нашата общност, т.е. и на това усещане да си принадлежат на нещо хубаво, на една общност с общи интереси, с неща, които ни вълнуват. Така че много хубаво беше да си поговорим така. Може би това няма да ни е въобще, това е първи, но няма да ни е последен разговор. Аз се надявам ние да сме отговорили на много от вълненията и въпросите, които така се събуждат в главите на хората. Така че вие всъщност се чувствате спокойни, всички, които ни гледате и сте заинтересовани на тези теми, които ние ще споделяме с вас, на тема деца, родители, работата, залата, тренировките, танца, изкуствата и това как оформя и въобще влиянието и ролята на всичко това в живота на децата, така че сте свободни да задавате всякакви теми, а ние, както винаги, каза Йоана, ще намираме решение или най-малкото ще намираме въпросите, т.е. отговорите на всички ваши въпроси. Да. Така че благодаря много на всички, които са пред камерите, зад камерите и до нова среща. До нова среща и от мен. Надявам се отново да бъда.